Някой казвал ли вие, че с тези очила най-после се вижда добре и наблизо, и надалеч? Те имат автоматичен фокус за всяко око, така че дори ако имате -2 в едното око и +3 в другото, лещите се настройват автоматично. Вече не е необходимо да сменяте очилата, за да можете да ги използвате за четене, ако виждате замъглено, за шофиране. Те имат специални интегрални бифокални лещи, което означава, че където и да погледне окото ви през лещата, ще виждате много добре, защото се адаптират автоматично. Имат и филтър за синя светлина, за да ви предпазят от светлината от екраните на смартфоните. Те са неразрушими, така че не се чупят дори след сериозно падане или смачкване. Компанията вече изчерпа запасите си и направи едно последно голямо предложение от 50%, преди напълно да изчерпи частите на склад. Вземете своя чип днес с 2 безплатни, като щръкнете върху бутона подолу или върху видеоклипа.